Добре дошла в практиката с мен Виктория от Maya Balance. Йога по време на бременността, подходяща за първи триместър, ако не ти е лошо и нямаш гадене, чувстваш се добре. За втори триместър, ако имаш повече енергия, аз лично съм в началото на втори триместър по време на тази практика. И за трети триместър, ако използваш възглавнички за подкрепа на гърба в лежаща позиция. Моля, постави едната ръка на корема, а другата на сърцето, като седнеш на постелката в лесна поза и затвориш очи. Притихни. Наблюдавай дъха си. Свържи се с вътрешното си аз, точно в този момент. Как се чувстваш? Наблюдавай. Постепенно ще преминем към дълбоки йогийски вдишвания. Като с вдишване изпълваме коремната стена, гърди, ключици и с издишване дълбоко освобождаваме въздуха и всяко напрежение. По същия път ключици, гърди, корем. Нека да го повторим няколко пъти. Като вдишваме дълбоко, изпълваме коремната стена и бебето с въздух, с прана, жизнената енергия. И издишваме. Сега поставяме ръце на коленете, лъжи мудра или отпуснати. Ще раздвижим врата в едната посока. Задържаме. Брадичка към ключици, към другата посока. Задържаме. Усещаме разтежението във врата. Отново брадичка към ключици. В обратната посока задържаме. И последен път в другата посока. Сега брадичка към ключици и брадичка към тавана с издишване. Разтягаме хубаво врата. Още веднъж към тавана. Сега сме готови за пълен кръг Грива Шакти. Брадичка към едното рамо, назад, към другото рамо и в обратната посока бавно, като докосваме всяка костица, всяка част на врата с внимание. Като сме направили един пълен кръг, връщаме посоката. Много бавно. Освобождаваме се от натрупаното напрежение. И не забравяме да дишаме. Сега поставяме едната ръка надясно, а другата над главата. С поглед зад рамо. И в другата посока. Разтягаме страничната част на торса. Гледаме да е на права линия. Обратно в първата посока се навеждаме надясно и поглеждаме към ръката. И на другата страна.
Сега ще разтегнем хубаво гърба, като сплитаме ръце зад гърба и гледаме нагоре. А след това заобляме гърба и с издишане навеждаме брадичка към ключици. Вдишваме брадичка нагоре, издишваме брадичка към ключици. Гърди напред и нагоре, заоблен гръб. Това са позициите крава и котка в седеж, които помагат да раздвижим гърба. Сега ще преминаваме към кръгови движения в таза, в едната посока. Раздвижваме хубаво тялото, горната част, като с долната оставаме стабилни. Когато сме готови, сменяме посоката. Представяме си как бебето танцува в утробата ни, но като ние се раздвижваме. Може да поставим ръцете на коленете и да притиснем за повече разтягане. Сега опъваме единия крак в едната посока, другия го сгъваме с пета към перинеума и се разтягаме в посока на издължения крак. Тази позиция се нарича страничен полупланк. Не е необходимо да я правим, може да не се повдигаме от земята, да не повдигаме таза, както показвам сега. Но ако имаме енергията да се почувстваме като птица в полет или пък балерина, може да опитаме. Правим това, което ни кара да се чувстваме комфортно. Във всеки един момент йога по време на бременността е лека, щадяща и е важно да слушаме тялото си. Сега повтаряме в другата посока. При повдигане стягаме глутеусните мускули. А при навеждане разтягаме страничната част на торса. Още веднъж се повдигаме и се навеждаме към издължения крак. Последен път. Сега ще поставим краката леко разкрачени, може да са по-събрани и хубаво ще раздвижим глезените в едната посока с въртеливи движения, за да освободим натрупаната вода в организма. Може да се облегнем с ръцете назад, обръщаме посоката, грижим се за сухожилията, ставите, които се напрягат по време на бременността. Помахваме с пръсти на краката и може да сгънем краката в колената и да ги завъртим в едната посока и в другата посока заедно, като поглеждаме в обратната посока на краката. Тя може да съберем и колената и да ги отпуснем само на пети, както ни е удобно. След като хубаво загряхме, ще продължаваме да загряваме и гърба на 4 опорни точки.
Поглеждаме нагоре, гърди напред, корема е надолу, а таза гледа нагоре. Вдишване с издишване, брадичка към ключици и котешки гръб. Още веднъж заобляме с издишане. С вдишване събираме плешки, изпъчваме гърди и поглеждаме напред и нагоре. С издишване глава към ключици и таза е нагоре. Китките са под раменете, може да застанем и на юмруци, ако имаме напрежение в китките. Колената са на широчината на таза. Сега поглеждаме в едната и в другата посока, като с таза сякаш махаме с опашка. И си поглеждаме опашката. Сега неутрален гръб ще повдигнем единия крак, ще го изпънем и стегнем и ще въртим в едната посока, след това в другата кръгови движения. Сякаш рисуваме във въздуха начиния. Стягаме хубаво мускулите на дупето, на бедрата. Корема е отпуснат. Сега повтаряме и с другия крак. Хубав, дълъг, стегнат. Рисуваме. Грижим се за краката по време на бременността. И в другата посока още малко. Прибираме. Сега ще вземем възглавничка и може да си починем в детска поза. Като я поставим под главата, под гърдите, както ни е удобно. Чело или брадичка в земята или на възглавничката. Пъваме ръцете, пръстите. Правим място за бебето, колената са по-раздалечени и се повдигаме бавно. Може да останем по-дълго, ако това ни е необходимо за почивка. Сега стягаме таза, като отиваме напред и с отпускане се връщаме в детска поза. Стягаме таза напред и назад се отпускаме. Стягаме и дупето също така. Това е модифициран планк. Коремът обаче е отпуснат. Може леко да го приберем. Да приберем бебето към гръбначния стълб. Но съвсем нежно. Сега заставаме на лакти и отново ще потренираме краката, като рисуваме полукръгове с палец от външната и до вътрешната част на сгънатия крак. Си представяме, че рисуваме полукръг, като стягаме глутеусните мускули. Корема е отпуснат. Задържаме. Сега ще повторим и с другия крак. Рисуваме полукръг. Оформяме по този начин краката. Кракът е хубаво издължен в шпиц. Задържаме. 3, 2, 1. Отпускаме и прибираме. Сега отново ще си починем в детска поза. Но преди това ще разтегнем гърба и
ще освободим напрежението в кръста. Като се навеждаме, хубаво гърдите лягат на пода, а таза остава високо горе. Може да поставим брадичка или чело на пода или върху възглавницата. Ако не ни е удобна тази поза, малко куче се нарича, заставаме в детска поза, при която дупето докосва стъпалата и почиваме. Сега се изправяме бавно, заставаме седнали на пръсти. Повдигаме едната ръка и я поставяме зад нас, като другата повдигаме над главата и разтягаме. Сега в другата посока. Ако не ни е удобно да сме върху пръстите седнали, може да седнем директно върху пети. И отново да разтегнем хубаво страничната част на торса. Важно е в тази поза последния прешлен на таза да гледа надолу, таза да е прибрана навътре, а да нямаме чупка в кръста. Надявам се да се чувствате добре и отпуснати в практиката. Сега се подготвяме за пълен йогийски клек, който е много полезен по време на бременността, за разтягане на таза и за подготовка за раждане. Ако не ни е удобно да стоим в тази поза, може да седнем на възглавнички или върху йога блокове, както ни е удобно. Но е важно стъпалата да са напълно стъпили на земята. Ръцете са в молитва, гръбът е изправен, раменете са отпуснати. Усещаме разтягането. Сега се подготвяме да се изправим бавно, прешлен по прешлен, като главата винаги е последна. Намираме стабилност с приклекнали колена, като правим отново котешки гръб в изправена позиция. Поставяме ръцете малко над колената. И се изправяме. Рамене назад, опашната кост гледа навътре. Поставяме едната ръка на корема, другата на гърдите. Успокояваме дишането. Свързваме се с бебчето. Изпращаме му любов, радост. Сега вдишваме нагоре. Поглед към ръцете в молитва и издишваме пред сърце. Няколко енергични вдишвания и издишвания. Сега се подготвяме да изхвърлим ненужното напрежение от себе си, като клякаме, дишване и издишване.
леко изхвърляме на едната посока, дишваме и на другата посока издишваме. Шумно издишване, дълбоко вдишване, енергично. Освобождаваме се от напрежението, което не ни е необходимо. Още веднъж вдишваме, издишваме шумно. И се успокояваме. Успокояваме дъха. Обръщаме длани навън. Заставаме в поза планина, тадасана. Усещаме се силни, заземени, можещи. Заставаме с крака малко по-широки от широчината на раменете и се подготвяме да клекнем в поза Шакти, позата на богинята, като опашната кост гледа надолу, таза е стегнат, може леко да пружинираме, ръцете са сгънати в лакти, палец и показалец са събрани или не. Усещаме връзката с земята. Балансираме. И когато се изморим, може да поставим ръцете малко над коленете, да продължаваме да пружинираме с таза. И нека да усучим раменете. В едната посока, в другата посока. Вдишваме в средата и издишваме назад. Сега събираме краката и се изправяме прешлен по прешлен. Главата е последна. Може да пристъпим към последната част от практиката, като легнем първо настрани и след това по гръб. Ако сме в края на втори триместър или трети, задължително поставяме възглавнички зад гърба. Сега ще правим упражнение за стягане на тазовото дъно. Мула банда. За целта стягаме перинеума, както и глутеусните мускули, и повдигаме леко таза от пода. Няколко пъти. Стягаме, задържаме и отпускаме. Сега повдигаме изцяло таза от пода. Може да поставим ръце върху корема, а за повече баланс с длани подпираме и натискаме в пода. Повдигаме, стягаме. Може да повдигнем на пръсти, ако това ни е комфортно, и задържаме. Сваляме пръсти, гърба прешлен по прешлен и таза е последен. Повдигаме отново таза. При повдигане той се повдига първи, а при сваляне той слиза последен. Като концентрираме вниманието в стягането на тазовите мускули. Сега ще разтегнем тазобедрените стави, като приближим коляно към гърди и раздвижим в едната, в другата посока. Другия крак е изгънат.
Сега повдигаме крака нагоре към тавана, колкото ни е възможно, и отново ще раздвижим глезените, разширяваме пръстите на краката в едната, в другата посока. Връщаме. Повтаряме същото движение и с другия крак. По време на бременността е много хубаво да държим краката повдигнати във въздуха, за да може да засилим кръвообращението, винаги да имаме свежа кръв към нашето бебе и също така да се освободим от натрупаната вода. Може да правим това упражнение след като сме се разхождали много през деня. Сега повдигаме и двата крака и ще направим позата щастливо бебе. Може да хванем пръстите, палците, стъпалата отстрани или пък бедрата, както ни е удобно, докъдето стигаме. И нека да се залюлеем. В едната, в другата посока. Да се насладим на движението. Да се почувстваме толкова щастливи, колкото нашето бебе точно в този момент. Сега един по един връщаме краката на пода и заставаме в поза пеперуда, като съберем стъпала, а колената гледат в страни. Може да поставим ръцете ниско-долу на корема или върху тазобедрените стави, за да им помогнем да се разтегнат. Ако искаме пружинираме. За кратко, не трябва да прекаляваме с разтягането, тъй като хормонът релаксин и прогестерона също така ни помагат да се разтягаме по време на бременността, естествено. Сега може да се отпуснем в шавасана. Да усетим повърхността, върху която лежим с всяка част на тялото си. Да отпуснем пръстите на краката, стъпалата, глезените, пръстците, колената, бедрата, таза, бебчето, кръста, гърба и гърдите, пръстите на ръцете, рамената са напълно отпуснати. Цялото тяло е напълно отпуснато. Главата е напълно отпусната. Челюстта е напълно отпусната. Ние сме в покой. Лека по лека се връщаме тук и сега. Отново настрани може да се върнем в седяща поза, като първо се обърнем наляво или да останем колкото ни е необходимо в шавасана. Ако завършвате с мен практиката, моля, вдишайте дълбоко няколко пъти. Благодарете си за времето, прекарано на постелката, за вниманието, което дадохте на себе си и на бебето. Вдишваме, поглеждаме
към ръцете в молитва. Издишваме, разтъркваме дланите енергично, поставяме ги на очите и си представяме как вдишваме през очите топлината и енергията, която култивирахме в тази практика. След това се обливаме с нея. Даряваме и на бебчето в нас. Благодаря ви, че бяхме заедно.